Както се казва, на оптичница ми подшушна. Елате тази нощ. Елате, длъжни сте. Инстинктивно усещам, че на 25 октомври, 7 часа, драматичен театър Стоян Бъчваров е осигурил уникалното изживяване. Не издържам повече. Не глеждаш, твоята е разгълмувана. И има защо. Инстинктът. Сега какво ще предпишете на душата ми? Един хубав бой. Някъде ти! Ай-я-я-я! Автор е Анри Кист Мекер. Първата пиеса, с която откри театъра преди 100 години. Режисьор е Стоян Радев. Така че заповядайте. Побързайте са билети. Защо не е нужна тази ненужна комедия? Аз играя там. Айде, до 25.